Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите по-висок ред. Независимо от това какъв ви е модела, като имам предвид, ако модела ви е с една намятка, нали, при стандартното изплитане си става с определена плътност и височина, но можем да плетем с една намятка и редовете да станат по-високи, като разликата е, че самата изплетена плетка ще е една идея по-ефирна и по-рехава. Хайде да започнем. Започваме отново с изплитането на бримката и синджирчето. Така, стигаме до края на синджира, хващаме последната бримка и изплитаме 3 бримки, като намятаме един път и промушваме куката в четвъртата. Ето. Така, сега ще изплетем няколко кръчета, висок пълнеж с една намятка по класическия начин, за да видите разликата в височината. По класическия начин, нека да си припомним, една намятка, промушваме в куката, издърпваме преждата и всяка бримка, която дърпаме, го правим през 2. 1, 2. Хайде пак, следващата бримка, пак през 2. Още един път. Така. Сега, тук ще започнем да изплитаме по другия начин, който искам да ви покажа. Намятаме си един път от преждата, промушваме куката в следващата бримка и се образува това, което и преди. 3 бримки. Само че този път, когато издърпваме, няма да издърпваме през 2, а през една бримка. 1, 2, 3. Хайде отново една намятка. Промушваме куката в следващата бримка и издърпваме през всяка една образувана бримка. 1, 2, 3. Отново същото действие. Промушваме. 1, 2, 3. Хайде отново. Промушваме, издърпваме преждата и започваме 1, 2, 3. Вижте как се образува като триъгълник. По принцип, ако искате модела, който плетете, да си го направите една идея по-рехав, за да не е толкова плътен, може да го изплетете по този начин. Аз много често използвам комбинирано този начин, когато имаме различни форми в изплитането и използвам този начин, за да добия точно този ефект. Примерно, ако плета листенце на цвете, то трябва да стане в основата си остро, като там, нали, във времето по-нататък ще изплетем и листенце, за да видите точно как се получава, но използвам точно този начин. От нисък пълнеж се преминава към полупълнеж, от полупълнежа към висок пълнеж с една намятка, след това висок пълнеж с една намятка, но изплитаме по този начин, който научихме днес. След това се преминава към следващия висок пълнеж с 2 намятки, като държа да подчертая, че този начин на изплитане може да се направи при всяки един висок пълнеж с 2, 3, 4 или 5 намятки, няма значение. По този начин получаваме този тип ефект или по-рехава плетка или друг тип плетка. Получават се доста красиви ефекти, особено с по-високите пълнежи с 3, 4 или 5. И вярвам, че
този начин на плетене ще ви допадне. По-нататъка, пак казвам, ще го използвам този комбиниран начин на плетене, за да ви покажа какви различни ефекти се получават. Чао за сега и приятно плетене!